При многобоя на обръч и два чифта бухалки българките получиха оценка 16-100, която беше втората оценка. Добре почнаха тогава. При лентите беше по-слабо. Музиката е танцът на Марта от Ривърденс на Бил Уелън. Много ефектна размяна правят нашите момичета. Съчетанието е изключително силно. Но аз просто затаявам дъх на всяка една размяна, защото познавам съчетанието в подробности и знам общо взето къде е най-сложен момента и проблемен хвата. За сега всичко върви добре. Браво, момичета! Камерата не ни позволява, но искам да спомена само на зрителите, че изхвърлянията на уредите са изключително високи. 12-13 метра височина. Много е ефектно, когато се наблюдава съчетанието в залата. Браво! Да, изиграха си го. Браво на момичета. Браво! Изиграха го даже по-добре от първия ден. Ами сега, освен да стискаме палци, да ни вдигнат и оценка подходяща. Или да не ни ощетат. Да. Много добро изпълнение. Силна композиция, както казахте вие. Наистина са уморени са момичетата. Може би напрежението Някой, че в момента така се играе. Да, наистина така се играе. Посрещаха ги с тези думи. Някой от треньорките. Да. Вероятно. Много динамично съчетание. Наистина. Всеки един момент уред е в движение. Непрекъснато се сменя акцента на елементите и на летящия уред. Искам да обърна внимание, че е изключително ефектно, но тук просто някой път операторите ни дават възможност да видим цялата красота на всички елементи. Някой път за частица от секундата просто става размяната на уредите. Чакат си оценката момичетата в напрежение. Първа позиция 16-225. Добра оценка, бих казала. Нека да видим как ще се представят и другите. За изпълнение 8